Те футболисти какво пожелава? Аз първото, което най-вече се ждат да са здрави. Да са здрави, да се включат активно в процеса тренировъчния. Така човек след като е здрав, като имат амбициите и желанието, мисля, че целите се постигат. Каква е целта пред Добруджа за настоящото първенство? Ние още от самото начало, вие виждате, че ние градим един много млад отбор. Нашия отбор е много млад. Тая година основно се стараем да намерим, както се казва, да налучкаме точния състав, който трябва да е млади момчета. И вече следващата година. Целта не е долу-горе да бъдем до 5 място, на което сме сега, да не отиваме по-назад, да можем да запазим това място и следващата година вече да почнем да надграждаме. Видяхте, че има наши млади момчета, 6 момчета има от школата, които сме треньорите са привлекли, наблюдаваха ги през цялата есен. На някои от тях се даваха шансове в приятелските мачове да играят. Това е политиката на нашия отбор. Се обърнем много сериозно към нашата школа. Независимо, че доста от играчите не ги взимат от Лудогорец, Разград, от Черно море, но все така остава и момчета, които са предани на отбора, остават в нашия клуб. Така че ще залагаме на тях, ще ги наблюдаваме и полека, както са тия момчета сега привлечени да тренират с мъжкия отбор. На някои от тях, които се представят най-добре, ще им се дава шанс. Ще се взимат да пътуват с мъжкия отбор. Ако могат да поиграят по-малко, нали знаете, когато с мъжкия отбор, климата е друг, средата е съвсем друга. И така, полека, от някъде трябва да започнем. И мисля, че това е правилният път. Подсигурено ли е финансирането на отбора за 2014 година? Знае ли с какъв бюджет ще разполага клуба? Това, което разговорите, които са били до сега с представителите на общината, бюджета няма да бъде по-различен от това, което е бил до сега. Нито се увеличава, нито се намаля. Се постараем в рамките на този бюджет да се побереме. И това е. Ние не може да искаме нещо повече от това, което ни дава, защото всички знаете какво е положението в страната. Така че... На 3 точки сме от зона А група, обаче евентуално при класиране в елита. Може ли да се говори с общината за увеличаване на субсидията на есен? Нека да го постигна, тогава ще видим. Ако дай Боже станат такива работи, но аз сега казвам, че нашата цел не е на 100% влизане в елита. Ние трябва да направим първо отбор, който наистина да бъде способен отбор и след това вече да мислим за други неща. Но на този етап мисля, че е рано. Няма смисъл да влезем в А-група, при положение, че следващата година ще отпаднем обратно. Нека да имаме отбор, да имаме хубав отбор, тогава вече ще мислим за по-високи неща, по-високи цели. Но за сега целта остава, отбора трябва да се класира поне до 5-то място, запазим място, на което се в момента.